София, май 2021 година. Музей на тишина в дома на Славейкови. Тук са събрани портрети, вещи, книги, писма. Тук живее и спомена за една невероятна любов между големия поет Пенчо Славейков и неговата любима, както я нарича в писмата си, другарко, сестро, свидно дете, Мара Белчева. Една от най-културните, образовани и талантливи българки от края на 19 век и началото на 20. Преводач, поетеса, есеист, жена надарена с изключителна красота и обаяние. Виждаме лика на Алеко Константинов. Той не е ли на 100 лева? Това е Пенчо. Това е Пенчо Славейков, да. А отзад виждаме също така един силует на една дама. Не мога да кажа коя е. Виждаме я, да. А знаем ли коя е тази дама? Знаете ли, че четох сега скоро по телевизията нещо за точно за тая дама, но в момента тогава не обърнах внимание и сега ми изчезна из погледа. А знаете ли коя е тази дама? Не. А искате ли да разберете коя е тази дама? Мара Белчева. Я. Окей. Ами тя, след като първият съпруг почива, умира, тя е в траур и се облича в черно цял живот. Така че това е характерно за нея. Черната рокля. Интерес. Чухте да вържеме. Ами това? Не. Силуета не е този. Колата е много... не е достатъчно широка. И изобщо не е тая епоха. Да, седи доста тромаво. Да. Можете ли да предположите коя е тази дама? Честно, не, няма какво да го... Добре, по-добре не се притеснявайте. На банкнотата Мара Белчева е само един безименен силует на жена, свързана с Пенчо Славейков. А в гардероба на Народния театър вече сме открили греха на помнищи впечатляващото облекло на поетесата. Мара Белчева е несвойствена, неприсъща за българското пространство фигура. Така мисли поетесата Мирела Иванова, съставител през 1995 година на първата книга «Сборник с поезия, спомени, преводи и писма на Мара Белчева». Високо образована, много красива, много интересна жена с духовни пориви, която не се вписва в лесни и елементарни прочити. Но какво по... бързо справяне с една подобна фигура, на чийто фон до някъде сме омаловажени, освен да я прочетем в един жълт контекст. Била ли е любовница на Фердинанд? Не е ли била? Как завършва живота си? Преследвала ли е Боян Магът или не? Това са тълкования, които са много лесни и ни вършат всекидневна работа, за да цъпцарапкаме в блатцето, в което ни е много уютно. Тези студенти от различни специалности учат в надпис Кръстю Сарафов художествено слово. Разказахме им за Мара Белчева, без споменаваме името ѝ. За поезията ѝ, за преводите, особено за превода на тъй реч за Ратустра от Ницше, и ги оставихме да помислят кого имаме предвид. Аз се не искам на Яна Язова, но дали мисля правилно, не знам. Някой друг? Аз нямам предположение. Аз може би щях да издиря първата смъща, защото имам отношение към тези забранени творци.
Да, тя беше забранена през времето на така наречения социализъм, когато вие не сте били родени, сигурно. И беше забранено да се промотира религиозно. Защото има религиозен характер на някои стихове и е била новиска в края на живота си. Това. А другото е това, но това е по-гражданско, по-такова, да, това да. Малко по-артистично си е това, по-така газарско, да го кажа. Или Ленено. Ленено е, какво като е Ленено? Много хубаво. Хубаво, да, седи някакво такова, ще умашно значката. Пенчо Савенков е ходил с Ленин и костюм. Абсолютно. Пише Париж, такова, да сложи на багажа разни, такова, ще пътуват някъде. Аз не съм учил за рисуване. Македония, еди гости. Развиш, той отива в Скопие. Те ще пътуват с Народния театър. Той е ходил там. Да, той е ходил, да. Пенчо Славейков. Чудесно. А обръщали ли сте внимание, че от другата страна на банкнотата има един силует на една дама? Това е жена му, мисля, която е писала стиховето му. Защото той е бил... Като малък е паднал в едно езеро и там се е наранил много лошо. И заради това жена му е трябвало да пише вместо него, защото той е... През 1931 година излизат нейните избрани песни. Тя умира през 37-ма. След това, като че ли, няма и следа от нейното творчество. Разбира се, винаги е споменавана покрай Славейков в неговата тежка сянка, но някак си като придатък, като служител на неговото духовно дело, на поетичното му и философско дело, а не като самостойна фигура, каквато несъмнено тя е. Знаете ли името на дамата, която е? За жалост, не, което е. Не, не се сещам. Добре, тя, това е поетеста Мара Белчева, която е била съпруга на Христо Белчев. Тя на 23 години остава вдовица и след това Пенчо Славейков е голямата и любов. Да, това е непознатата дама от банкнотата. Да. Една фигура на жена, която вероятно е тя или не. Не знам, може би трябва да я познаем. Красива. Не, да. Окей, okay, добре. Може би е... Може би трябваше да я познаем от банкнотата, ли? Да, не, това... Няма как да я познаете, защото тя така е нарисувана, че следи може да е всеки. Става въпрос за Мара Белчева. Но колкото повече работиш с Мара Белчева, толкова по-интересни неща откриваш и толкова повече се привързваш към представата и към фигурата на една наистина необикновена жена и за своето време необикновена и за днес по различен начин, макар необикновена. И веднага искам да кажа, че няма нищо по-невярно от представата, че Мара Белчева свети с отразената светлина на големите хора, мъже, които е познавала и с които е дружала в своя живот. Това е мнението на професора по българска литература Милена Кирова, съставител на два тома поезия, проза, писма от Мара Белчева, издадени през 2018 година. За хората, които търсят сензациите и обичат да четат жълтата преса, тук няма нищо интересно. В двата тома. Тоест нищо, което няма да се прочели в хиперболичен вид вече по пресата. Но за тези, които се интересуват от духа на България от началото на 20 век, от културата преди един век, от историята на българската култура изобщо, Мара Белчева е емблема на онова време. Това ли? Заповядайте, да, има и още. Добре, благодаря. Това го имаме тук, да. Заповядайте. Това ли е всичко? Ами това са едни от най-важните документи, които са свързани с личността Мара Белчева. В Централния държавен архив се съхраняват още горе-долу още толкова, колкото е това количество документи, които са предадени при нас.
Това тя ли? Да. Е, тук е пак тя. Това е с Белчев. Белчев загива в файтона с Стамболов. Стамболов целява. Интересно как тези снимки издържат. Севлиево е родното място на Мара Белчева, а рождената и дата на 21 септември 1868 година. Потомка на заможен и буден народ. Интереса е към изкуство и култура. Стремежа е да живее в света на духовното, са възпитани у нея от семейната среда. След Търновската петокласна гимназия тя учи в Виена. Надарена музикално, свири много добре на пиано и пее. Научава немски, френски, английски, италиански, знае и руски език. Завърнала се в България, учителства 2 години в Русе и в София. През юни 1886 се омъжва за Христо Белчев. Един рядко срещан българин, високо образован, възпитан, с поетически талант. 30 годишен става министър на финансите в кабинета на Стефан Стамболов. В този период Мара Белчева все още не пише. Ами, аз не знам дали мога да се включа, тъй като аз съм запозната с творчеството. По-скоро, ами да, чела съм нейни неща и интереса ми се подпали от Славейков и тяхната любовна история. Чудесно, няма лошо. Аз не казвам, че е задължително. Да, не, не, аз му важна да си кажа. Да, чудесно е, но на пантоналката не бихте да се познали. Ами, истината е, че аз си помислих преди не говорите за нея. И другото, което е, моето училище беше на улица Христо Белчев и съм се интересувала кой е той. Знам, че... Тоест, знам за връзката между Христо Белчев, Мара Белчева и Славейков. Да, тя, къщата, в която тя е живяла, е още жива. Да, но там май има бар. Семейство Белчеве е щастливо в този дом само 5 години. На 15 март 1891 куршум на наемни убийци отнема живота на Христо Белчев. Мара Белчева остава вдовица на 23 години. Княза й отпуска пенсия, княгиня Клементина е кани за придворна дама. Но тя решава да се затвори отново за вратите на дома си. Обърнала гръб на елитния свят, Мара Белчева отива да учи в Женева литература. След завръщането си в родината, дълго не може да намери среда, която да осмисли дните й. През 1903 година пише: тук заварих дребнави журове, скучни разговори, алчни сметки, банкерски въздух. Отвръщавах се. Бях на ръба между живота и смъртта. И се затворих в себе си, за да пресмеля придобитото, наученото. Питах се, коя е мярката на пълностойността на един живот? Защо живеем, ако не се свържем с вечното? Но трябваше ми учител. И аз намерих Пенча. Аз съм актьора Руси Чанев. Намираме се в една сграда в центъра на София. Тук някога е живяла известната поетеса Мара Белчева. Тук е идвал Пенчо Славейков. Гостували са и Яворов, Дора Габе, Боян Пенев, все интересни писатели, поети, екстравагантни личности. И може би затова днес тази сграда е превърната в мексикански ресторант. Аз съм актрисата Василена Винченцо. С художничката Александра Ангелова се опитахме да пресъздадем силуета на поетесата Мара Белчева. Сега ние се намираме в нейния дом, който тя е била принудена да продаде, за да може да издържа себе си. И вече болния Пенчо Славейков.
Венчо Славейков и Мара Белчева се срещат през пролета на 1903 година на пладнето на живота си. Той е навършил 36 години, тя 34. Когато били разделени, си пишели всеки ден. И това не са битови описания или сантиментални въздишки. Чрез тях най-добре разбираме на каква широка културна и творческа основа е била изградена връзката им в продължение на 9 години. Ръбница, 1905 година. Детко, тъй обично. Виждаш ли, откак те познавам, има ли вече оная жена, която блуждаеше из празното пространство на въздуха без слънце, която ненавиждаше себе си със света заедно, защото диреше възвишеното, без никой да й е дал истинска насока. А сегашната? Колко тя е силна, колко е честита, че има свой мир, в който друг не смее да влезе, освен нейни избранник и спасител. Мило, тая заран ми донесоха върба и зюмбюл. Спомних си от върбата от миналите детски дни, живота в Севлиево, широката стара къща. И ето спомен сън ми пред очите, с пъстри свилени поли жените от църква идат. И нашия площад, и майка ми най-хубава. Аз тичам, посрещам я, прегръщам и обичам, в ръцете си обхващам целия свят. Спомних си и за уния колелца или венчета, които поставяхме грижливо едно след друго на дъската пред кладенеца и на която венчето от върба слезе най-първо, тя ставаше царица. Моето венче сега е най-първо. Искаш ли да ми станеш цар навеки? Притесни ме силно, Мара. Няма никъде снимка двамата с Пенчо Славейков. Няма, нали? Единствената им снимка двама е на... Той вече е починал и тя до него. Това им е единствената снимка съвместна. Ти имаш богато чувство на отвращение към дребналостите в живота. Те дълго са разпъвали на кръст душата ти. Нима една такава душевна дребналост, като съжалението, все още ще лелееш в себе си. Аз обичам оногова, който е жесток към другите, защото не смята себе си за парче тесто, а човек, който меси тестото. И ако ти обичам, това е за това, че ти имам за човек. Не един факт имам, който му убеждава в това и ме кара да ти обичам и прави ценна обичта на моята жена към мене. Боли ме, като ти пиша това. И не бих си простил, че ти го пиша, ако не вярвах, че моята Мара добре разбира какво искам да кажа. Дълго си вървял сам. Съскупнеш за спътник, който да даде целувка на най-святите ти чувства и мисли. И при един завой в пътя нагоре, теб ти подава ръка неочаквано, той е спътник.
Уморен, изтощен, готов да се обърнеш назад. Дори се вкрадва в душата и безпокоите неволицата мисъл, че напразно не си се върнал вече по-рано и ето, чувстваш пак да ти израстват крила, да се поема духа, да те възражда желанието, че мило и близко сърце пак затоптява до твоето. София, април 1905. Тя е в Русе. Отговаря му веднага. Мило чудно око, вярвам в голямата ни и истинска обич. Тя ще ни даде сили. Щастието ще ни дойде на гости. Да знаеш как се мразех преди да те обикна. Благодаря ти, че те срещнах, че си такъв какъвто си, че ще видя и аз блаженство в тоя свят, в който ти дишаш с мен еднички. И при все, че се сърдя на раздялата, аз пак и благодаря, че ми доставя такива минути, в които като в огледало оглеждам вълшебната действителност на онова чувство, което ме кара да бъда още по-твоя. Целуни, Мара. Тогава те са изключения. Взаимоотношенията, писмата, фигурите на първенците ни, включително на Славейков, Мара Белчева, са изключение на фона на обществото. Те са различните пътеводните хора, но това го разбираме късно, сигурно. Така се движим с закъснение спрямо своите духовни водачи, спрямо хората, които трябва приживе да оценим като учители. Ага. Бележки от Мара Белчева по история, политиката и черквата, изкуството, от Джото до Гьоте и други съдържа 17 листа. И мале на немски. Има и на немски главно. Бележка за театъра. Но и те са на френски. Или на френски, да. На френски. Бележки на Мара Белчева по четена от нея книга с философско и естетическо съдържание. Нещо като някаква рецензия на немски. На немски език. Спомени за Дънов. Чакам реда си в двора. Стихове на Фолбер. Живот и творчество на Емерсу Ламартин. Най-хубавото от френската поезия Виктор Юго, Южен и т.н. И записки за Волтер. И това е интересно, бе. Това дали ги е обработвал някои тия неща, според. Бележки в характера и писанията на Дюк де Рошфуко. Тук е на български. Бележки по прочетени книги на немски език. Бележки за Платон и неговите последователи. Личните тефтерчета, малко хербарийче. Пак е на език. Това е на френски. Френски. Как ти рисува Михайлов? Каква величина? О, той няма светлина в работната си стая, няма и в душата си оная светлина, която избистра моя поглед за твоята гледка. А само тогава би станал портрет какъвто трябва. Би станал, може би, такъв какъвто е в мене. Но по-добре другите осла. Трябва да те гледат и виждат, мислят друга. Не моята свидна, а друга. Че нямат моята мисъл за тебе, моето чувство, моето око.
Моята обич, светлината, при която може истински да се схване и предаде Мара. Много здраве на Михайлови, на горките Михайлови, на щастливите Михайлови, на тези, които могат отблизо да те гледат и пак да не те виждат. Париж, 1905. Нощта ме гледа с твоите очи. Дълбока, тиха нощ. Възточна песен ми в сърце звучи. С вълшебната си мощ. И мене тъй ми е да отлетя на нейните криле и да целувам всеки кът в света с теб, дето сме биле. Тя не харесва не само поезията, тя не харесва и поведението и тя не харесва и нейната привързаност, Багряна. Нейната неизменна привързаност към паметта за Пенчо Славейков, но трябва да имаме предвид, че това са жени на две различни епохи. Мара Белчева е много заключена във времето, в което израства и в което се е възпитана интелектуално, духовно. Тя изцяло принадлежи на онова време, което остава в европейската история като хубавата епоха, т.е. от последните две десетилетия на 19-ти до края на до Първата световна война. Тя дебютира 1910 година като поетеса в двата сборника Мисъл. След това започват войните, тя продължава да пише след смъртта на Пенчо Славейков и събира едва около края на 17-та година, събира всичко, което е написала от началото на века до тогава в книга. Книгата трябва да излезе при това в изключително авторитетното издателство на Александър Паскалев, само че Паскалев е почти на ръба на фалита по време на войната и в продължение на 4 години той не може да финансира полиграфическите разходи на сборника. И всъщност книга, която е написана през 17-та година, пристига в България 1922 година. Тези 4 години са толкова дълбока бразда, такава пропаст в менталитета на две исторически поколения, защото не става въпрос за различни, буквално житейски поколения, че някой го казваше от критиците, които пишат за тази първа книга, ако тя се беше появила през първото десетилетие, щеше да бъде явление, щеше да бъде прелом в начина по който мислим жените в българската поезия. Е, да, но тя се появява през 22-ра година. През 22-ра година, когато от философски индивидуализъм не е останало нищо. Когато позата на Пенчо Славейков да бъде жрец на духа се обезмислила напълно от всичко, което е преживяно по време на Първата световна война. Така че Мара Белчева се появява по стечение на обстоятелствата след времето, което би е разбрал, за което тя пише и в което е възпитана. И това поставя много, много тежък отпечатък върху начина, по който тя е възприемана през 20-те години, началото на 30-те години. И когато идва началото, вече излиза третата и стихосбирка през 31-ва година, Избрани песни, изведнъж осъзнаваме от рецепцията, от критическите оценки на книгата, колко много се е променило и в начина, по който 30-те години се обръщат назад. За тях поезията на Мара Белчева е история. Родих се да живея в бури, но ей живота ясно ок, ръка на устните ми тури. Чуй, тихи извор е дълбок, ми каза той и ме погледна. И в погледа му аз видях в бистрината му победна, затихнали и плач, и смях. Когато един писател върши това, що трябва да върши, т.е. което му е по сърце, след това може да върши по едни или други съображения и случайни работи. А да се оръщисва само със случайни, то е да губи самоуважение към себе си, като писател. А че някакви си литературни просеци или магарета ще ли това или онова да кажат, за това ми е грижа, колкото за репи на Великден. Желая и теб, която ме знаеш, толкова да ти е не за тях. Стихове с поправки от Пенчо Славейков. В
Въпреки, че тук е с молив драсканото. Изразходване пари за храна и други нужди. Бъдей ми 35 лева, гвозди 35 лева, гивеч 35 лева, захар 1,60, орехи, оцет, масло, яйца, чушки, домати, хляб. Верно? Това е характерно за хора, които нямат пари. А те повечето нямат пари. Дори в край на живота и на това таванче, как тя застила бяла покривка, слага припор и яде две сухи корички хляб. Това е бедно страшно. Не се жени за Славейков, за да не и вземат вдовишката пенсия, за да го издържа. Изобщо, а после колко пише писма, тук ги има до Паскалев. Пари. Сеня, каква е тая участ, бе? Просто на Вазов, който изглежда по-заможен. Същата работа, същата мизерия, страшна. Е, кой ми е крив, че съм роден българин и не съм идиот или вагабонт? Пей за щастие, сей утеха, грей сърцата, крей в неволя. Това е моят земен дял. Дял частит само с едно. Твоята обич. Малко ли е то? Аз го смятам за най-великото нещо в своя живот. И то ми е доста да мога да понеса твоя живот. Да би бил той дори и много по-тежък, отколкото е сега. В мен има упоритостта на добър българин, наследство от баща ми да понасям и пренасям. В подвига на баща ми подкрепа му е била любовта му към своя народ. В моя, освен тая, още и любовта към тебе, моя ненагледна сестро и другарко. Да би знала как чезни душата ми за теб. Но това е много лично, да не го четеме, не? Сега, може ли лични писма, така любовни да се четат? Не е красиво някакси. Мислиш ли? Ми да. Ето. С рисунка. Това си е автопортрет. Да, мила сестро. Значи той вика сестро, дете. Другарко. Дете, да. Но сестро и другарко да викаш на любимата си е малко така особено. Знаеш кой съвременен поет казва сестро на любимите си? Кой? Христоф Отев. Сестро моя. Ти ми отваряш в душата хиляди очи и ме отнасяш тъй далеч от катадневния ми живот, че дните, преживени без теб, не съм живяла. И стоя цяла наелектризирана от дъхът на твоята обич и искам да задържа вечно тази магия, която ме прави не по силите щастлива и се мъча да те следвам. С мъничката свеща моя разум и гледам и се чудя кое разбрала, кое не от тайнствените дълбочини на твоя богат живот. И все имам нещо ново да виждам и откривам. Творчеството на Мара Белчева има изключително оригиналния сет, критически анализи на книги, на творчески портрети, забележителни преводи, като например те речи за Ратустра, която е под редакцията на Пенчо Славейков, поезия, разбира се. Сега ще ви дам поезия от стихосбирката от 31 година на 20 век, избрани песни. Може да четете, да се разхождате, както ви е удобно. Дано да ви е интересно.
Имате време за репетиция. Това малко бъде. Нейната книга На прага стъпки до голяма степен е вдъхновена и посветена на Славейков. Възхитителни са нейните тихи, нежни, изключително изящни строфи. И в първата й книга, а след това и в сонетите й, едно много красиво смирение и прозорливост лъха от нейната поезия. От среща на черешевия клон, най-зрялата череша гарван клъвна. И рой подире му кълват безмълвно. Не знае гарванът закон. Не е ли не и все едно кой пръв ще я вкуси? Човек ли или птица? На пролетните дървеса царица тече в нея щедра кръв. На вихъра дари от своя цвят и дъждове зелена са я брали. Сега, нагиздила се с корали, на гости кани цели и свят. С каква ли вест към нас летите, о ластовици черни кръстове? Кръстосвайки на свода по вълните, каква ли радост тука ви зове? Сърдити бродят още ветровете, нивята ги орала не орът. О, ластовици ви, благословете земята, дето скъпи мъртви спят. Не дей въздиша, не тъжи, не е ли всичко песен? Не опетнявай радостта на пламналата есен. Несетно тя се тук провря, през зъбчест връх поглежда, нарила в сините очи усмихва се надежда. И пеят хиляди уста на камъните в храма, навсякъде царува Бог и никъде го няма. Аз казах вече с Богом на вълните, стада от бели и черни овни, на радостите и горчивините, на всичко, що лицето си мени. Аз казах с Богом и на тишината, където кипарисова стена си хвърля сянката върх светлината, заслушана в друга тишина. Отдавна ли от стръмния ден сломена, лежа на каменните му гърди? И неговата сянка в мен вградена, и неговия дух ме вред следи. Пронизващ лазурите небесни, криле разперил е над мен орел, ту притъмней, ту надалеч проблесне и пак се скри в задоблачни предел. Аз чувам как листата капят, есенни, тъжни дни. На път е някой към небето, черковни извън звъни. И като стон за помощ глъхне отнасям в дълнини. Есенни дни, листата капят, черковни извън звъни. Телеграми.
Ето телеграма. Та оригинална телеграма от година... Година... 12. Къде видя? Не видях. Това е смъртта. Това е от Бруната. Пенчо, зле. Мара. Това пише тук. Ето това е. Пенчо ме остави с нощи 8. За господин Ангелов на Раковска. След малко погребение, да кажем, изгаряне. Невъзможно. Невъзможно. Дълго се влачи човека, понякога и кратко, на този свят, а после умира. Обикновено. Дори банална история. Всекидневна и вечна. Хората го погребват, а после всякой си гледа работата. Ако си има работа, разбира се, който няма работа, намира други начини да туря времето настрани. Моли се, вика, плаче. Разбираш ли тая философия? Аз не само я разбирам, но и чувствам. Ти имаш цел в живота. Ти имаш своя цел. Не те ли задължава тя на нещо друго, освен да плачеш за мъртвия? Тази, която съм обикнал, трябва да бъде бодра духом. Да живее живота. И скърбите, и неприятностите в него. Те не помагат да го ценим повече. Зърнах вчера и гроба на Каравелов. Търкулнат на една прашна улица, близо до черквата. Но тъй печално ме настрои. Знам. И ти предпочиташ някоя горичка или могилка за вечно жилище. Днес не ме бива много за писане. Кажи ми ти, по-скоро нещо хубаво, че само от теб искам храна, обично светило. Тая зарам превеждах. Получи ли втората част? Кажи ми, направила ли съм прогрес? Целувки. Мара. Днес ни е трудно да си представим, тъй като вече остана много далече назад, колко дълбока е границата, която издълбава Първата световна война. Тя наистина разделя две епохи, които са абсолютно несъвместими една с друга. И аз ви предлагам да си представите как би изглеждал Пенчо Славейков с неговата поза на жрец, с неговият властен поглед над нещата винаги, с неговата склонност да говори в цитати от Ницше, с неговото пристрастие към жестовете на философския индивидуализъм, как би изглеждал след Първата световна война? Най-общо казано би изглеждал комично. Всъщност не си даваме сметка, че най-големите представители на типа култура до Първата световна война умират. Те не прескачат тази граница. Всички от кръга ми се умират през почти мистичната дистанция от по две години. 12-та, 14-та, 16-та и 19-та доктор Кръстев. Нито един от тях не доживява новото време, а това им спестява почти неизбежната възможност да изглеждат като доплували наистина динозаври от една друга епоха, които не могат да намерят място. След Първата световна война хората на духа рязко и бързо отстъпват място на важните хора в едно общество, а този процес как завършва или поне на къде върви, можем да видим днес. Относно завистта.
която тук е неизкоренима спрямо големите. Да ги погребеш или да ги заметеш под килима, да не им дадеш въздух, да ги омаловажиш, леле, е страшно нещо. В този плик, адресиран до Мара Белчева, Яворов е поставил пред смъртното си писмо няколко часа преди да се самоубие. Многоуважаема госпожо, въпреки желанието си не можах да ви срещна. Аз съм дълбоко трогнат от вашето съчувствие към мен, изразено в не едно писмо. Отивам при моята мила Лора. Отнасям вести от България на Пенча. Целувам ръката ви почтително, Пейо Яворов. Желания, надежди, суета. От мене пъстри птици отлетяха. Мъглите като песен прилетяха на тихата поляна на скръпта. И капят осланените листа. Със злато тъмната земя послаха на ниската и пепелява стряха. Аз не усещам вече тежеста. На свое слънце грее се душата и в кристалния дом на тишината не влиза времето с човешки час. Мъглата, радостта и не смущава, не чуе стъпки на човешка слава. Заслушана е само в Божий глас. Малка таванска стая в центъра на София е последното убежище на поетесата. Ужасена от старостта, много болна, бедна и самотна, през зимата на 1937 Мара Белчева достига края на дните си. По разкази на нейни съвременици, лекаря, който последно е разговарял с нея, е попитал: какво ще кажете за живота си, госпожо Белчева? С последни сили тя отговорила: беше една глупост. Не знаем дали това е било точно така, но звучи драматично, като цели и невероятен живот. Мара Белчева е погребана в величествена каменна гробница, построена от нея самата за единствения ѝ съпруг. Отдай ми, Боже, сила света сама да нося и милост да не прося, аз никому не мила. На всички дал си мъки, а сила на малцина отдай да не загина от обич и разлъки.